Едно от нещата, които всъщност ние се опитваме да направим при нас е да създадем процес, при който хората се развиват от първия ден, в който дойдат на работа. И, например, ние имаме процес, който стартира включително за хора, които току-що са завършили университети. Нямат никакъв опит, но имат огромно желание да се развиват в посока IT. Хващаме такива хора от нулата, обучаваме ги, те минават формален процес на обучение. Това е така наречената академия, която ние имаме, Sirma Academy. След което, вече когато са минали този процес на обучение, разбира се, ако са го завършили успешно, ние ги назначаваме на работа и те вече почват първия си етап на работа в нашата фирма. Този етап те продължават да се учат, но вече не само теоретично, не само като академия, а работейки по някакви реални проекти. И оттам нататък вече започва пътя на развитие на тези хора, където те минават през младши програмист, програмист, старши програмист. Много хора после тръгват да се развият в посока архитект, някои тръгват да се развият в посока бизнес аналитик или консултант. Част от хората, разбира се, те решават да се развият и в посока менеджмент. И през тези години на развитие, когато те се развият заедно с нас, те успяват да спечелят доверието на хората във фирмата и стигаме до там, до това, което преди малко Цецо разказваше, че когато ти си спечелил доверието, когато си показал, че ти имаш потенциал за развитие, когато си показал, че ти имаш амбиция да развиваш компанията, въобще да помогнеш на всички в Sirma, както и на служителите, така и на самата компания, постепенно ти израстваш и стигаш до нивото, където можеш да управляваш хора, да управляваш бизнеса, да даваш повече и за компанията, и за хората в нея.